Здравейте! Бихте ли споделили вашия опит като начинаещ овощар? Месец август е, гледам вие поливате. Месец септември е. О, да, вече стана септември, извинете. Да. Ами обърках се. Да. Все още е горещо, няма достатъчно дъждове и се налага да поливате, така ли? Да, разбира се, защото иначе започват да съхнат младите дървчета. Да, а това е? Лешници. Лешници. И лешниците по същия начин. Моите лешници, поради липса на вода, почват и те да съхнат. Да. Зато е хубаво да се поливат. Даже хубаво е през 2 седмици да се поливат дървчетите. Да, защото когато преди да започна да правя интервюто с вас, поделихте, че въпреки, че валят дъждове, те са така краткотрайни и напояват само горния пласт. Надолу е сухо. Да. И не достига до корените на дърветата. Да. Ето, гледайте колко е суха земята. Колко бързо. Тревата е прегоряла от слънцето и листата са като повяхнали на кайсийката от жегите. Добре, благодаря ви. Моля. За какво ще спонсорираме се? Не да спонсорираме, говориме за градината, която е нашата градина и за която се грижиме всички заедно. Това там е прасково, това там е череша, това тук е круша, това тук навсякъде имаме лешници направо. Това е майче ябълка, не знам кой. Нашия спонсорираш ни полива лешниците. Градинаря. Да, градинара. Това там е слива, това там е ябълка, а там имаме ягоди, както и там. Тоест имаме от всичко... А там има джанка. От всичко по-малко имаме. И там има джанка, и тук има джанка. Имаме от всичко по-малко, за да може, ако нещо не стане, ако едното не стане, поне другото да стане. Ще ви кажа един съвет. Когато решавате, че ще си посеете много неща, от всичко по-малко си посейте, защото винаги ще имате през всеки ден ще може да ядете нещо. Или малини, или ябълки, череши. Абе няма да стите много дълго гладни, обаче много грижи, много нещо и да не се от един и същи сорт и да не е едно и също нещо. А там има смокини и е много яко. Да, отиваме да оберем смокинята. Къде е смокинята? Отиваме горе да оберем смокинята. А, да. Ето ги смокините. Някои са вече озрели, някои тепърва ще зреят. Тук има мляко. Това е лечебно. И сама ще се пораните. Аз нямам много рани. Ти имаш рани? Да, който има, може да се намаже. Инфлуенсър. Ето имаме тук и 2 помощнички. Абонирайте се за канала. Натиснете камбанката за още известия. Оставете лайк на това прекрасно видео и споделете на приятели, роднини и коментирайте. Благодаря ви! Чао! Абонирайте се за канала, харесайте всички възможни видеа, които има.
разбира се, по ваше желание. И го изпратете на възможно най-хора, които искат да си посадят нещо или да си направят градина. Айде, чао от мен. Чао!